Здравейте, прекрасни! Ето, че наближава 14 февруари и всички започваме да мислим за любовта като тема. Някои от вас може би са издирване на любовта, подходящия партньор. Други пък се чудят как да зарадват партньора, който вече имат по повод празника. Трети пък може би завиждат на тези, които имат партньори, пък те все още нямат. Вариантите са много. И се замислих днес, всъщност, за да ни обичат хората, за да срещаме разбиране, подкрепа, любов или просто едно приятно отношение от околните, всъщност ние първо трябва да наредим собствения си свят. Когато той не е нареден, когато в него няма хармония, тогава няма как да привлечем любов. Няма как да привлечем разбиране, приемане. За съжаление, почти всеки човек носи травма в себе си. И тя идва най-често от детските години. Дали в дадена ситуация се е почувствал неприет, отхвърлен или нещо друго, малкото незряло съзнание, незрялата нервна система на едно дете приема много тежко това. Създава вярване, не заслужавам любов. Не получавам любов. За мен няма достатъчно любов. Или нещо друго. И това се загнездва в нашето съзнание като вярване, което вече ние излъчваме в света и съответно привличаме това обратно към себе си. Най-вероятно вече знаете, че това, което излъчваме, това и привличаме. Това е закона за привличане. Няма как да стане по различен начин. И всъщност, кое е най-доброто, което можем да направим за себе си и за нашия партньор, ако имаме такъв? Кой е най-ценният подарък, който можем да си направим и на себе си, и на партньора си? Като изцелим травмите си. Това е най-хубавия подарък. Да изцелим травмите си. Да си подарим време, енергия, ресурси. Да работим върху нашия вътрешен свят, върху нашите травми. Да се изцелим от тази травма на отхвърляне, на изоставяне или каквато и да е вашата травма. И когато се изцелим, тогава няма да имаме нереалистични очаквания от партньора. Тогава няма да го задушаваме, за да получим така мечтаната любов, която ни е нужда. А просто ще я усещаме и той ще ни я дава с лекота. Когато ние не натискаме, тогава партньора ще идва своята прегръдка, своята целувка и ще ни обгрижва, ще ни дарява своята любов. Съвсем естествено и ненасилствено. Сигурно сте забелязали, че когато много копнеете за дадено преживяване и натискате, и мрънкате, и какво ли не правите, то се отдалечава все повече и повече от вас. И това е нормално. Това е динамиката на енергията. Когато сте спокойни, когато вие в себе си имате тази любов, това е най-хубавия подарък. Сами да си дадем любовта, приемането, от което имаме нужда. Когато ние се чувстваме приети, разбрани, обичани вътре в себе си, тогава и околните ще отразят това. Те ще го усетят на едно подсъзнателно енергийно ниво и ще го върнат обратно към нас. Същата тази енергия. Та така, мили приятели, най-хубавият подарък за Деня на любовта е да си дадем ние първо самите на себе си любов, приемане, вътрешен баланс, мир и спокойствие. И тогава външната среда, партньора,
ще ги отразят. Пожелавам ви един прекрасен ден. Мислете на тази тема и ако желаете да работите върху себе си и да изцелите травмите си, готовност бих ви помогнала.